И здравейте, приятели, аз съм Ендер Маняка 2005. Днес ще играем отново на Clash Royale. Наистина. Отново някой се е махнал. Двама са смахнали от клана. И так му си помислих, че те точно няма да се махнат. О, не! Това не е честно. Онзи имаше милиор и не си го е пускал. Аз хванах, ама сигурно си го пускал. Но на 818. Айде на френдли батъл. О, не. То кога почна батъл, бе? Днеска няма да играя. Направих си нов дек. Мислите си, че лайтинг е слаб, обаче ако сте гледали Никът знае, той използва зад, нали сте виждали. Добре, защо на него само се падат такива с легендърки? И един друг ли беше, един с Ice Wizard, принцеса, а пък на миналото клипче беше с миньор. Кажете ми, как е станало това? На мен още няма нито една. Добре, ще се махна. Виждате ми новия дек. Стария ми дек, мисля тук да сложа Witch. Тук да сложа тези миньончета. Тук да сложа, ако изпадне някоя легендърка. Купих си торнадото, както няма. Лайтинга, нали, сложил съм си тези, може да сложа по-скоро спир гоблини, но не знам, може би. Още не съм сигурен, може и рейдж, може и нещо друго, вече не знам. Baby Dragon е слаб. Може би Friendly Battle. Добре, сега Waiting for Zendel. И сега Zendel ще... Айде де, защо ми отказа? Това е гадно. О, наистина ли? Той да не би да иска пак да се покачи. И любимата ми карта, познаете коя е? Трите мускетари. На мен любимата ми карта са Minions. Какво? Minions. Айде сега. Много смешно. Това е така. Ако сега си е махнал Ice Wizard, така ще го... Опа. Да. И трябваше да си го сложи обаче. То му е на втори левел. Човек. Наистина ли? О, не. Това вече беше така. Хайда. Добре, вече в клана няма никой, всички се махнаха. А тук сега няма никой, това е един приятел. Да видим дали ще ми приеме. Не. Вектор Хикс. Така го наричам. Да, всъщност беше в моя клан, но сега явно пак е почнал от начало.
И не знам дали с тази армия да играя, но искам Зендъл да ми приеме тази френдли батъл, защото това скоро ще свърши. О, хайде де! Той Валкирията си е махнал. Тази армия ми беше по защитната на Зендъл, което всъщност ми... Айде, най-сетне и за него е напометка. Френдли, моля ти се Айде, бе! Да се надявам, че поне този приятел ще... Добре, да той се почва някакви батали. Искам да ми приеме някой френдли батъла. Защото има нов челендж, драфт челендж, където вие си правите армиите. И така. Първия е на 9 арена. Втория е на 8 арена. Има Конинг спел втори левел. Това е яко. Айде, дрифт челендж, драфт. Извинете. Аз искам да играя с него, защото това е просто гадно. Искам някой да играе просто с мен, защото трябва да видите новия челендж, вече половината клипче е минало, даже и повече, защото не, може би мисля, че не може над 15 минути да се качва клипче, но айде искам този човек, Зендъл, да ми приеме френдли батъла, иначе аз ще правя нещо. Айде, ще го спра за малко на пауза, докато дойде. Добре, той явно се шегува с мен. Почна батъл, вместо да дойде и да ми, поне да ми откаже. Да, и това си значи ще се случи. Добре, той не ми я беше приел и пак миньор. Добре, аз се мам от тук направо, защото ми омръзна. Ще играя на тренинг към Батълс. Тази армия. И така. Сега ще Марти.
Знаеш си, че това ще направя. Въобще не използвам карти. Изпели. Аз използвам вече Валкирия, не знам защо. Просто ми харесва. Айде да торнадо, заради се. Не, вече няма. Ще го нападне малко такова, защото така много. Мам първо да се защитим, разбира се. Ще го направим с женския квартет. И после ще сложим един тук на жага. Пак така ще го нападнем. Както видяхте, лайтинга е доста силен. Тренинг кампа е добре де. Сериозно. Драфт челенджа в торнамент още не е почнал. Еврика, някой ми прие. Мисля с Дарт Гоблин. Да видя какво е да има Дарт Гоблин. Торнадо. Ще играя с Дарт Гоблин, хора! Това е новата карта! Представете си, ще игра с Дарт Гоблин. Дарт Гоблин. Чакаме. И го чакаме. Дартове. О, не, Дарт Гоблин е велик. Много е бърз. Вижте го, хем ходи бързо, хем и... Не знам. Той аз нямах нищо за въздух, бе. Какво ще трябваше да пусна?
И, приятели, това е краят на нашето